Началникът на индонезийската армия, маршал Хади Чаджанто, заяви, че е открито място в индонезийски води, където е възможно да се намира корпусът на разбилия се в понеделник в Яванско море самолет на нискотарифната авиокомпания Lion Air. Тази сутрин получих информация от издирвателните екипи, че вероятно са открили част от фюзелажа на полет JT-610. Предстои тази информация да бъде потвърдена. Военният кораб Ригел и геопроучването ще се фокусират върху предполагаемото място на морското дъно, където лежи фюзелажът. Спасителните екипи разполагали с координатите на мястото, но не могат да потвърдят, че там се намира фюзелажът на разбилата се машина с 189 души на борда. Властите използваха ултразвукови локатори, за да определят местонахождението на черните кутии на Боинга. По-рано бяха открити фрагменти от самолета и човешки останки. Черните кутии и корпусът обаче все още не са намерени. Боинг 737 Макс потъна в Яванско море в понеделник, след като излетя от летището в Джакарта по посока на Панкао на остров Суматра. Представители на американския самолетостроител трябва да се срещнат с ръководството на авиокомпанията Lion Air в сряда, след като Индонезия разпореди проверка на самолетите 737 Макс, произведени в Съединените щати.